I feel like I linger between the worlds to say Петър Андреев продължава да преследва Петър Андреев, да вкара кръчки в поста по приятелство. Топката е Андреев, стреля Петър Андреев. over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Топка на статистиката Александър Томаш, локомотив Пловдив обаче. Котев загуби топката Лъчезар Котев. Това обаче може да доведе до голяма опасност. Петър Андреев има възможност за удар. Шута Петър until the very last hour. We still got few more days to slay. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Петър Андреев. Добра крачка, която отвори. Илиев и Андреев комбинираха. Младият юноша на Локомотив Пловдив вече с наказателно. I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Андреев вижда включването на Минчев. Ще стреля с първото докосване Георги Минчев. 48. Добър поглед от Ангел Лясков. Петър Андреев ще достигне до топката и ще центрира. Разминава се Георги Минчев. Биха предприели друго в тази ситуация. Сега Петър Андреев сам ще отне топката. Петър Андреев към един от българите, който играеше и с капитанската лента и получаваше повече минути. Сега Петър Андреев подаване към Димитър Илиев. подаване Димитър Илиев засече топката и я праща във вратата на Черно море. I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Pigem kui paberi peale vaadata, siis kaotatud 20 ja Iljugiid hindab valesti. Ai, õnneks Kivila. Опитахте Метов да го фаулира. Шанс за Петър Андреев. Сега това ли е неговия момент? Петър Андреев удари спасяване на Дически. Можеше младия футболист на